Добър ден от мен. В продължение на мислите на господин Тренчев за мотивацията на политиците през прехода, само ще съобщи, че нашия коментар беше наистина и стигнахме до един становище, че проблемът е в модела. Модела позволява в тези години или позволяваше в тези години да бъде променена класическата функция на държавата, да служи на хората, с това да служи на управляващите. И аз се радвам, че ние имаме единно становище по въпроса, че това голямо решение всъщност се състои в промяната на модела. Силно съм удовлетворен от така двата конкретни проблема, които всъщност изведохме и са проблеми, които ни карат да се фокусираме върху сега управляващите. Това са въпросите с кредитирането, банковото кредитиране. Имаме единни позиции категорично. Можем да имаме съвместни активни действия по отношение на това да се търсят пазарни механизми за сваляне на тези лихви. Бяха посочени конкретни примери. Радвам се, че подкрепа прояви разбиране по отношение на нашите разбирания за промяна на механизма за еврофинансиране. Ние сме предоставили така и своите забележки към функционирането на сегашния механизъм и, разбира се, предложение за коренна промяна. В крайна сметка, правителството трябва да изпълни задължението си тези инвестиции да стигнат до българските граждани или на друг език до бенефициентите. Въпросът с нашето фокусиране изисква аз задължително да направя една оговорка, че когато коментирам управлението на модела Борисов, не влагам нищо лично. Прави друга оговорка, като се обръщам с молба да не ми задавате въпроси по моето дело, защото то се оказа една малка частица от репресията в страната. И по отношение, разбира се, не желая да отговарям за предстоящите президентски избори, защото когато му дойде времето, ще има и информационния повод. Ние смятаме, че това управление пое държавата в много по-добра изходна позиция като икономически показатели в сравнение с други европейски страни. И сега, когато трябва да сравним две години по-късно, е очевидно, че модела Борисов е докарал страната ни на ръба, казваме ние от Селскостопанска инициатива, на ръба на катастрофата. Аз лично квалифицирам състоянието като така страна, която се намира в кошмарен водовъртеж, на която и предстои единствено да потъне, ако не се оттегли наистина модела Борисов. Затова ние приехме на нашето национално съвещание и такова решение за оставката на премиера Борисов, тъй като за разлика от синдикатите, ние не смятаме, че проблема е Симеон Дянков, министър на финансите. Не смятаме, че премиера се е предоверил на министъра на финансите, а смятаме, че той грубо се бърка в неговата работа, като когато му отсъства така чуваемост и елементарна икономическа култура, това е страшно. Управлението на модела Борисов дойде с обещанието да противодейства, включително даже да се справи, да ликвидира организираната престъпност и корупцията. Да накаже тези, които ограбиха България в прехода и да ни предоставят благоденствие и просперитет. Поне така слушаме днес коментарите в така или по-точно изказването в изборната нощ. Ние отдавна установихме и тук споделихме този голям проблем, свързан с липсата на парите, че всъщност се състои точно в самия модел. От една страна модела Борисов похарчи резерв, за да финансира политическия рейтинг на управляващите и в частност неговия. От друга страна, за да се попълва дупката в бюджета, която всъщност се създаде заради отклоняването на огромен ресурс чрез контрабандата от бюджета, се рекетира малки и средния бизнес. Управляващите са приели, че малки и средния бизнес е безпомощен и могат от оборотите да се събират едни пари в стил 90-те години, за да може да се попълва, повтарям се, дупката,
която се създаде заради отклоняването на ресурс чрез контрабандата. Няма по-голямо престъпление на прехода от това да се отклоняват милиарди годишно и между 40 и 50 милиона седмично пари от държавния бюджет, които биха били достатъчни за стартирането на всички реформи във всички сектори.